Ахил, може би най-популярната историческа личност, като се вземе предвид, че Омир е описал историята му около 700-та година преди Христа, а самата Троянска война се е случила 500 години по-рано. Фактът, че все още говорим за тях е чисто и просто впечатляващ. Днес ще ти разкажа за една от любимите си книги. И не е Илиада, а е друга книга за Ахил, написана през 21 век, 3200 години след събитията и отново станала бестселър. Има много причини историята за Ахил да продължава да вълнува хората и до днес, понеже първо се е предавала от уста на уста, от огромна важност е това, че Омир я е описал. И то толкова добре, че още в древността да стане бестселър, в кавички, преписван на ръка безброй много пъти. Но колкото и добър писател да е бил Омир, нямаше да постигне същия успех с някоя скучна история. А тази на Ахил може да е много неща, но скучна не е. В нея има приключения, залози на живот и смърт и боговете, които се намисат в човешките разпри. Една част от историята обаче, една малка част, предизвиква големи спорове и не знам дали това някога ще спре. Става дума за Патрокъл и отношенията му с Ахил. На много хора хич не им пука какви са били отношенията на двама души, живяли преди 32 века, но тези, на които им пука, се разделят на два лагера. Единият лагер смята, че те са били платонични приятели, а другият, че са били романтични партньори. В Илиада Омир описва дълбока и значима връзка между Ахил и Патрокъл, в която Ахил е нежен към Патрокъл, но безчувствен и арогантен към другите. Обаче Омир никога не представя изрично двамата като любовници. Въпреки че те са изобразявани като такива в древногръцката литература, например в произведенията на Есхил и Платон. Други моменти, описани в Илиада, са например това, че Ахил и Патрокъл са споделяли една палатка в лагера на гърците. Веднъж, когато Одисей, който е друг герой в историята, отива в палатката им, чува как Ахил свири на лира и пее на Патрокъл. Когато Одисей влиза в палатката, Ахил и Патрокъл скачат на крака леко изненадани. Трудно е да говоря за това, което се случва по-нататък, без да ти развалям удоволствието от първия прочит, но нещо ключово, което не издава сюжета е, че Ахил заявява желанието си, че когато с Патрокъл умрат, иска костите им да се сложат на едно общо място и да се омешат. Това в комбинация с причината за действията на Ахил към края на историята, които сега няма да издавам, са главните причини мнозина да смятат, че двамата не са били просто добри приятели, дори най-добри приятели и другари. Замисли се ти за най-добрия си приятел и дали искаш да смесят костите ви, когато се споминете. Във всеки случай, смятам, че Дейвид Холперин, мисля, че се казваше, е дал едно добро обобщение на нещата в Оксфордският класически речник. Той казва така: Омир със сигурност не представя Ахил и Патрокъл като любовници, макар че някои класически атиняни са смятали, че той намеква за това. Но той също така не е направил почти нищо, за да изключи подобно тълкование. Точно за едно такова тълкуване ще ти разкажа днес. Една от любимите ми книги се казва Песен за Ахил,
с автор Маделин Милър. Книгата е адаптация на Омировата Илиада, разказана от гледната точка на Патрокъл и проследява отношенията на Патрокъл с Ахил от първата им среща до подвизите им по време на Троянската война, като акцентира върху романтичната им връзка. Няма да се очудя, ако вече знаеш или си чел книгата, защото тя стана много популярна в TikTok и общността на четящите там, а след това и в другите социални мрежи. Романът е издаден, както може би виждаш, ако гледаш видеото, защото държа книгата в ръка. Романът е издаден и в България, което е чудесно според мен. Издателството е Анишър. Преводачката Кристина Георгиева. Без да съм чел оригинала на английски, смятам, че госпожа Георгиева се е справила отлично. Ето един цитат, редактиран от мен за краткост, който може да ти даде по-добра представа. Разказа ни още и за подвизите на Херакъл и лудостта му. В умопомрачението си той не познал жена си, взел я за свой враг и я убил. Но откъде е дошла лудостта му, попитах. Боговете поискаха да го накажат, отвърна Хирон. Ахил поклати нетърпеливо глава, но наказанието е било по-жестоко за нея. Боговете са били несправедливи. Няма закон, който задължава боговете да бъдат справедливи, Ахиле. А и може би е по-тежко да останеш сам на земята, когато другият си отиде. Не мислиш ли? В книгата се разглежда дълга към родината, мисията, която съдбата предлага на Ахил да се включи в Троянската война и да помогне на гръцките си сънародници, като така си спечели вечна слава. Това е противопоставено с алтернативата дълъг, спокоен и щастлив живот, който обаче е обречен на забрава. Една друга интересна нишка в сюжета, според мен, е връзката и отношенията майка и син. Ахил и майка му неведнъж са на различно мнение и искат различни неща, но противопоставя се Ахил на майка си, която между другото е богиня? И до какво води това? Смятам, че стила на книгата е лек и подходящ за млада аудитория. Може би дори да я сложа в Young Adult жанра или иначе казано за юноши. Даже малко ми напомня на поредицата за Пърси Джаксън. Въпреки че се чете лесно, текстът в никакъв случай не е повърхностен. Ето още един цитат. Можех да му кажа хиляди неща, да го осъдя за наивността му. Той винаги е бил прекалено доверчив. Животът не бе му давал основания да се страхува, да бъде мнителен. По времето преди да станем приятели, аз го мразех тъкмо за това и някаква стара искра се опита наново да пламне в душата ми. Ядните думи напираха на устата ми. Но когато понечих да ги изрека, открих, че не мога. Доверието му в хората беше част от него, точно както ръцете и вълшебните му нозе. И въпреки болката и обидата, не исках да виждам как той се прощава с него и за нищо на света не исках да го виждам оплашен и неспокоен, като всички нас. Личното ми преживяване с книгата беше много емоционално. Миналата година я прочетах бързо и я завърших късно една лятна вечер и плаках. Плаках, много така плаках, като в същото време внимавах да не събудя цялата къща. И излязох на терасата да подишам свеж нощен въздух и видях полетата, които се простираха пред мен, защото тогава бях на село и сякаш ги
виждах за първи път Добруджа не е толкова далеч от Гърция и за първи път по такъв ясен начин си дадох сметка, че това е земя, по която са ходили герои. Сега ще ти прочета и част от впечатленията си, които записах на бележка в телефона, и самият факт, че съм си записал мислите, говори за това колко ми е въздействала книгата. Понеже това не е нещо, което правя редовно. Сега като имам подкаст, може би ще почна да го правя редовно, но по това време не. Вчера късно през нощта я дочетох и плаках много. Отне ми известно време да разбера защо плача и се оказа, че причините са няколко. Ето едната. Чувството, че историята е 100% истинска и всичко в нея се е случило. Че Ахил и Патрокъл са главните герои не само в книгата, но и в реалния живот. И че не е честно как животът е продължил след тяхната смърт. Сякаш любовта им е толкова красива, че е обидно как човечеството просто продължава напред, без да се замисля. Край на цитата. Всъщност, дори и 1 година след като съм я прочел, когато ми попадне сега някой цитат от нея, когато видя TikTok за книгата или дори когато подготвях този епизод, пак усещам как се зараждат силни емоции в мен. И точно това, че историята продължава да живее вътре в мен, е и доказателството, и причината Песен за Ахил от Маделин Милър да ми е една от любимите книги. Напиши ми в коментарите, ти ще я прочетеш ли? Ако това видео ти е харесало, абонирай се за канала ми. Благодаря, че гледа, и до другия път.